Здравейте хора, аз съм Вики до 47, днес ще играем Майнкрафт 7 епизод. Бум. 7 епизод. Бавно зареждам. Става. И да това. Това за 4 беше забравеното. Нещо забравеното ме беше. Много се обърках. Гледаш? Не. Броня ли беше? Да. Имам хубава броня. Броня. Вещица? Не. Те си гадна. А как че ми беше? Ама шо ми даде отваря, бе? Ти си чернил, бе. Нямаш право, крипър. Ма по-реално стана сега. Някакъв си по-реално. И по-страшно. Що му биеш крипър. Аз съм вече, що му бие кокошка. С кравата е много по-странно. Само да намерим някаква крава тук. Айде едно пиле. Само да не си болни. Браво на това пиле. Би било здраво през цялата година. И ще... Махам онази тъпа ограда, която беше много грозна. Сега ще ви покажа. Едно нещо, което направих. Ендърмени. Не. Правих това нещо за складиране. Тук слагам ценните неща. А надолу е по ценните, само тъпи неща. А тук слагах такова. Тук слагам кирки и работи почти до щупване. Което ще ми се наложи след малко за едно. Ендермен. Ела ще те убия. Много си красен. И глупав. Колко гледаш. Ендер перла ни даде, да. Супер, даде ни ендер перла. Как се правеше Herobrine перо? Не се казваш, не знам. Трай. Кой друго не е нещо? Бързо! Какво? Внимателно ще разгледам. Ето мога да направя. Пак до ада трябва да ходим. Скучна работа. Ад. Чист ад. Ако намеря още няколко ендер перли, ще се уреди направо. Една.
пръчица. Една от тези по-златени пръчици. Ако тръгнем натам, ще намерим едно кралство. Не знам вече за кой път слизам от портала. Това е много гадно. И вече може да направим перла, великата перла. Сега ще има някъде ще тръгне. Чакайте. Това е велик моден момент. И ето, ако се чупи сега, се отебам. Къде тръгваш, ма? Ето я пада. Не бе. Дръж се, идвам. Значи натам. За другия път ще знаем на къде да вървим. Но сега няма да ходим при Ендър Драгона. Ще го оставим в чест. Там да виси. Махнал съм. И сега забелязах, че съм много гладен. Гледайте колко човека ми се мъчи. Тихо той, който говори. Назад внимателно. Поднеси да. Какво станало тук? Обираме градина. Ето ги, тия двата. Направо да пукнеш. Не, умирам. Хляб не трябва. Бързо слагай диня. Окей, хляб. Хляб. Пускайте. Да, пак можем да тичаме. Да. Оле, можем да тичаме. Сега ще направим едно нещо. На бързичко. Ще бъде яко, според мен. Още две на тук и сега надолу. Продължавай. Ще продължим докато е тук. Лошара. Точно ли? Мисля, че го направих правилно, както трябваше. Изобщо правилно съм го направил.
Изобщо. Ма нищо. Това ще бъде нещо като мини къща. Не мини къща, а по-скоро като бункерче. Защо? Гадна работа. Това ще не бъде още една градина. Ще направим градина. Само ще сложа такова купчетата. А утре ще направим градината. С идове, мидове. И точно стана. Преведеме се Ендърмен. И това беше от мен всичко. Аз съм Вики 40 и до утре. Сайонара, приятели!